Последният твой спектакъл, за който си говорихме, беше Сексуални перверзии в Чикаго. Сега предстои премиера в Драматичния театър в Русе на различно заглавие Скъперникът по Молиер. Какво те накара да се обърнеш към този тип френска комедийна класика от 17 век? Скъперникът е пиеса, която ми стои в режисьорското чекмедже, може да се каже още от студентските години. Помня, че бях някъде около трети курс, когато за първи път я прочетох и когато за първи път така почнах да имам някакви видения, някакви сънища около главния персонаж Арпагон, как е обвит от едни две лени платна и така нататък. Като изключен този образ, още тогава, някакси четейки, накрая винаги оставах с усещането за липса на пълен хепи енд. Да, разбира се, по класицистичен маниер, разбира се, че Ушким има развръзка и се разрешава проблема, но накрая някакси аз се оставах с усещането, че абе за едни е сватба, за други е братба и че не е съвсем чиста комедия. И после, като тръгнах да се готвя, да търся материали, да се подготвям за представлението, си дадох сметка всъщност, че Молиер много искал да бъде трагик. Той е бил актьор, първо, после драматург. Той много е искал да пише трагедии и да играе като трагически актьор, но не му се получавало. Имало е човека талант за хумора, за комедията. И в един филм, който гледахме наскоро с актьорите тук в Русенския театър, който се казва Молиер, имаше една страхотна сцена, в която той се опитва пак някакъв трагически монолог да каже, любимата му отвръща: виж какво, Господ ти е дал таланта за комедия. Ако искаш да говориш за болката на хората, пиши го, прави го през това, което ти е дадено от Господа. За болката на хората, но през хумора. И през една такава гледна точка съм се опитвал да чета Арпагон, главния персонаж, Скъперникът. Доколко и този спектакъл се обръща към нравите и към фалшивото самоутвърждаване? Не бих казал, че фалшивото самоутвърждаване специално е на фокус при мене в Скъперникът. На фокус е по-скоро избора между да бъдеш или да имаш. Избора между това да трупаш, да взимаш, да се обграждаш от материални неща, от пари, или да дадеш път на обичта, да дадеш път на едни други качества в тебе, като съзидание, като любов, като жеста на даване. И колко труден е този избор. И то най-вече изведен през Арпагон в конкретната пиеса. Векове след Молиер, Ерих Фром пише, че да имаш и да бъдеш са два различни модуса, и споменава, че в някои езици имането и имането са с общ корен. Как се чете от българската публика обаче един такъв театрален текст и нашето време склонно ли е пък да се усъмни в тази ценност, да имаш, да трупаш, да придобиваш власт и пари? Ами това е много добър въпрос. Това тепърва имам да го проверявам и да го откривам като отговор през срещата с публиката тази вечер в театъра. А това, че ние сме склонни да гледаме по-леко и комедийно на подобен род пиеси, малко да не се задълбочаваме в по-сериозните избори, които то задава като модуси, е друг въпрос. Ние го четеме като трагикомедия и сме се опитвали така да покажем и нелепите ситуации, в които изпадат членовете на семейството на Арпагон, до един всички влюбени, и включително тези избори, които трябва да направят, да се борят за любовта, да останат в материална сигурност, да рискуват. Но мисля, че българина има капацитета за по-сериозно вглеждане, но пак казвам, те първо ще провериме до вечера как стои точно този въпрос. Тази премиера идва и само часове след като театралите бяха успокоени, че не се обмисля от Министерството на културата закриване на театри, а ще се работи за по-добро интензифициране на работата на театрите и изобщо в сценичните изкуства след края на пандемията. Това успокои ли театралите? Ами ние го коментирахме това. То съвпадна с нашите репетиции, изказването на министър Минеков, което подбуди и нормално да подбуди притеснения, опасения за бъдещето, бъдещия начин на работа. Но аз още тогава, в интерес на истината, не приех толкова категорично това изказване, а по-скоро го приех като аларма, като червен знак, че нещо
нещо трябва да се промени в начина, по който се финансират театрите и да се избегне тази свръхкомерциализация на културата ни, която влиза в пазарни рамки, а не би трябвало, след като би трябвало да е държавна политика. Но вярвам, че през диалога ще се намери начин как държавата хем да финансира адекватно театрите, хем да не изисква от тях в много случаи да правят лековати заглавия, с които да се постигнат тия бюджети.